България Михайлов, Здравков, Арабов, Марков, Георги Димитров, Съдков, Сираков, Господинов, Искренов, Гетов, Стойчо Младенов. Италия Гали, Бергоми, Кабрини, Ширея, Вирховод, Де Наполи, Бани, Ди Дженаро, Конти, Галдеризи, Алтобели. Мисля, че от това, което наблюдаваме вече 85 минути, не можем да имаме шанса да отбелязва толкова решителни голове. Спомняте си първия срещу Люксембург, втория гол срещу Франция. И ето, че без нашия отбор да се налага да променя своя начин на игра, без да имаме обкръжение на противниковата врата. Просто Насто Сираков използва великолепно предоставилата му се възможност.